последната тема, защо имунопрофилактиката в някакъв момент се спира. Защото имунопрофилактиката е нещо, което се надяваме и подбираме, за да може да промени хода на болестта, но не на всяка цена. Тоест зависи от здравословното състояние на пациента, от неговата възраст, от неговите планове за живот, от начина му на живот. И не във всеки момент от неговия път една имунопрофилактика е ефективна. Ето защо и се налага да я сменяме в началото и сме много по-активни, ние проактивни в началото, когато имунопрофилактиката дава по-голям резултат, отколкото в хода на болестта след натрупване на инвалидизация, най-вече с устаряването на пациента и промяна на самата болест. Болестта започва да се държи по друг начин. Пристъпите, които са всъщност това, което виждаме в резултат на острото възпаление, острото преминаване на лошите лимфоцити от кръвта към мозъка, с появата на петната, отстъпва място към едно хронично възпаление, което няма как да се види или поне не се оценява на този етап и лесно, дори с резонанс. И тогава симптомите не идват от това остро възпаление, а нашите имуномодулатори, т.е. лекарства, които променят хода на заболяването, са много по-ефективни тогава върху острото възпаление, а не върху хроничното. Тоест, можем и се налага в някакъв момент да прекратим лечението. Преди всичко не трябва да вредим, но понякога това става и през деескалация. Колегите ви говориха за много модерните и много високоактивни медикаменти, но казаха, че някои от тях са свързани с ребаунт, т.е. възвръщане на някаква активност. Зависи в хода на личния живот на пациента, кога ще се наложи такава смяна и дали трябва ние да минем през някаква деескалация или съвсем спокойно можем и да спрем настоящото лечение за промяна на хода на болестта. Но като цяло да обобщя, че причините за спирането на една имунопрофилактика, това не означава спиране на всички медикаменти, на физиотерапията, на симптоматичните медикаменти, но имунопрофилактиката, която влияе върху имунитета като такъв, може да трябва да бъде премахната, тогава когато оценим, че баланса полза-риск не е в полза на пациента, когато рисковете станат малко повече. Тогава трябва да разсъждаваме повече. При някои специфични ситуации, като бременност, беше засегната тази тема, или при възникване на инфекции, не пречи пациента като всеки друг, той може да заболее от всичко останало. При възникване на инфекции, нашата имуномодулация може да повреди повече за общото му здравословно състояние, тогава трябва да бъде преосмислена. При възникване на някакви малигнености, не са никой пациент и никой човек не е запазен от това да не се заболее от други неща, а при налагане на някаква вакцинация, при някакви предстоящи пътувания или по принцип. Или тогава, когато имаме нежелани реакции или пациента не се придържа. Разбира се, и когато няма кой да плати едно лечение. В случая Здравната каса плаща лечението в нашата държава. Забременяването, само дума, по-добре нашите пациенти да забременяват планирано, защото тогава даваме съвети, че забременяването е добре да стане при стабилно заболяване, можем да спрем имуномодулацията за известен период от време или да продължим с някой от тях, ако се налага, но трябва да имаме стратегия, ако възникне пристъп по време на бременността и след това какво ще правим и възвръщане на съответно имуномодулацията в кой момент от реализиране на бременността след това е добре за майката и за плода, зависи дали тя ще е кърви. Остаряването, за което също стана дума, е обект и на изследвания. Изобщо правят се клинични проучвания допълнително за детайлите, но с остаряването и така нареченото имунно остаряване, което означава нашата имунна система по-трудно да се справя с инфекции и с ракови клетки, то тогава нашите имунни медикаменти трябва да бъдат преосмислени, дали ползата от тях е повече за заболяването, което се е оборотило вече, или трябва да бъде продължено на всяка цена за винаги. Защото се установи, че продължителността на лечението при конкретния пациент не е свързано с някакъв повишен риск, но възрастта и натрупаната инвалидност се свързват. Възрастта е рисков фактор в общата популация и увеличава тази риск, особено за 60-те години на всеки пациент.
че с времето активността на заболяването се променя заради естествения ход на заболяването, а продължителността на заболяването играе роля, но възрастните пациенти имат ниски от релапси, тъй че медикамент, който ги пази от релапс пристъп, смисъла му се поизчиства, а пък заболяването се променя, биологичната характеристика на заболяването се променя към така наречените прогресивни патерни или самото заболяване се държи малко повече като дегенеративно заболяване. И тогава, ако е започната дори високо ефективна терапия, например анти-CD20, то трябва да бъде преосмислена употребата на този медикамент и тогава индивидуално при всеки пациент възрастта има значение, обясних защо дори 60-те години имат значение, но по-индивидуално се обръщаме към това да оценим ефикасност и риск. Възпалителната фаза е минала, изследваме при някои специфични медикаменти специфични показатели. Дадох пример с анти-CD20, тогава изследваме глобулините, имуноглобулините в кръвта. Ако те са ниски, имаме вероятност за по-увеличен инфекциозен риск, вземаме много съображение, ако пациентът е много инвалидизиран, това също е свързано с повишен инфекциозен риск и започнем да мислим за деескалация, т.е. за преминаване на пациента към някаква имуномодулация, което е с по-малък риск върху имунните процеси или пък директното спиране. Така че, как да деескалираме? Деескалацията включва прекратяването на лечението, това да е чисто медицинско, но дали увеличаваме дозовия интервал, през който прилагаме някакъв медикамент или преминаваме към друг, е чисто медицинско решение. Важното е да персонализираме оценката полза-риск спрямо активността на заболяването и страничните явления и потенциалните нежелани такива в близкото и далечното бъдеще. Но това е динамичен баланс, т.е. ние всеки път го оценяваме. Защото пациентът междувременно може да е заболял от нещо друго, т.е. това, че говорим с днешна дата за полза-риск от конкретен медикамент, не означава, че с минаване на друг етап от живота на пациента във времето, разговорът може да остане същия. Тоест имаме една активна дискусия с пациента, същата каквато имаме при започване на лечението, същата, която имаме при промяна на лечението, спокойна, разбираща дискусия от това, че в един момент се стига до деескалация и прекратяване на болестно-модифициращото лечение. Иначе възрастта, както сме свикнали да казваме, това е само цифра, всичко, разбира се, трябва да бъде преценявано индивидуално. Просто имунопрофилактиката не е на всяка цена за цял живот, тя трябва да бъде съобразена и в един момент най-вероятно идва и края на нейната употреба. Сега доктор Нанов и доктор Йорданов ще ви представят наши клинични случаи, в които се надяваме да дадат светлина за това, че се опитваме индивидуално да решим проблемите на всеки един пациент. Сега ще ви представя на практика нещата, които до сега бяха представени, с един малко по-нестандартен клиничен случай от нашата практика. Става въпрос за пациент на 26 годишна възраст, когато се появява първите му оплаквания. Това се е случило в февруари 22 година с раздвояване на образа. Тъй като оплакванията изчезнали от само себе си, пациента не е предприел някакви действия, но след април 22 отново се появяват с допълнителни глобални нарушения. Пациента провежда консултация с невролог и е направен магнитен резонанс, в който има демиелинизиращ процес и активност. Съответно е хоспитализиран в неврологична клиника. Там са направени изследвания, ломбална функция, която потвърждава диагнозата с данни за олигоклоналност, лекуване с кортикостероиди, след което лечение има подобрение и в крайна сметка се поставя диагнозата и се започва болестно-модифицираща терапия с ефитерия. Пациентът е оставен под наблюдение и първата контролна магнитна резонансна томография в септември месец 23 са описани по-малко на брой лезии, но с данни за активност на процеса. Преценили са, че е необходимо да се хоспитализира и
е прият в неврологична болница. Там ниска инвалидизация има от неврологичния статус, пациента няма някакви нови оплаквания, отново е лекуван с кортикостероиди, но заради тази активност на процеса са решили, че трябва да се промени болестно-лечащата терапия. Съответно с регулярно. Отново оставен под наблюдение и април 24 година прави втори контролен магнитен резонанс, както е поставена диагнозата. Отново се наблюдава тази активност, която е описана при предходните две образни изследвания. Тогава преценяват да не направят промяна в терапията и решават да препоръчат на пациента да си направи нов магнитен резонанс. Декември месец, когато прави третия магнитен резонанс, тази активност все още е там. Пациента продължава да няма клинични оплаквания и това е моментът, в който се насочва към болница Свети Иван. Когато постъпва при нас, съответно няма оплаквания, както преди това става ясно, от неврологичния статус, нищо ново, само дискретни белези на увреда, които са установени при предходните хоспитализации. Но това, което ни прави впечатление е тази активност, която я има на абсолютно всеки магнитен резонанс, която не отговаря на оплакването, но и на абсолютно същото място, което е крайно нетипично за такава находка. И провеждаме консултация с неврорентгенолог, който е доцент Топалов тук в болницата. Това, което се вижда е най-отдясно на екрана се вижда тази бяла точка, което е наистина така изглежда активността на образното изследване, обаче на средния образ, Т2 секвенция, липсва такава точка. Демиелинизираща лезия обикновено се проявява с отново трябва да се види такава плака и на тези две образи. Това нещо, като свържим тези средния и десния образ, ни говори, че не става дума за демиелинизираща плака с активност. Да, наистина поема контраст, но не е свързано с множествената склероза. И вече от най-левия образ се вижда такава черна плака, която това по-скоро ни навежда на мисълта, че се касае за една съдова малформация или каверном. Тоест няма нищо общо с МС. И това, съответно, тази находка коренно променя нашия терапевтичен подход. Преди самата консултация това би ни говорило, че има поредна активна лезия, т.е. болестно-лечаща терапия не върши работата си както трябва и бихме променили отново лечението, както са правили предните колеги. Но, тъй като се касае за съвсем друго нещо, което няма общо с заболяването, самата терапия излиза, че е ефективна, няма прогресия и няма никакъв смисъл да се променя. Съответно, в крайна сметка, не сме променили терапията при изписването на пациента и важното нещо, което направихме е, че намерихме причината за това усилване от контрастна материя. Тоест пациентът няма да бъде в бъдещето интерпретиран като пациент с активна форма на множество, с активност, която е свързана с множество склероза, а ще се знае за тази съдова малформация и остава в режим на установяване. Това е. Здравейте, аз съм доктор Йорданов, специализант в неврология в отделението множествена склероза, както и колегата. Аз ще представя един личен случай на нашата пациентка от миналата година. Тя е на 20 години, момиче, малко предистория преди
без ясна причина. Продължават 2 седмици и преминават спонтанно, не е потърсва лекар тогава. Следващата година, юли месец, отново получава изтъпна, т.е. от шията надолу към краката и имала нарушение в речта, в изговарянето на думи. Тогава вече търси лекар и в неврологична клиника в София е лекуван за друг тип нарушение, не е мислено за МС. Насочват се за резонанс след това, като провежда юли месец и месец по-късно резонанс на глава и шия, обаче без контраст, се установяват множество лези в бялото мозъчно вещество, които са типични като характеристика за множествена склероза. Това е нейният резонанс. Картината не е много хубава, тъй като има и в шията, и в главния мозък има една по-голяма лезия, която се вижда в главния мозък. Това е на Т2, както каза колегата, така се виждат белите лезии на множествена склероза. Въпреки този резонанс, тя не прави консултация с невролог веднага след това, ами продължава живота си, тъй като тя е на 20 години, 21 години и си мисли, нали, плакане се е преминали отново след втората атака на болестта, втория пристъп и тя мисля, че всичко е наред, че повече няма случва това нещо, но уви, декември месец същата година прави втори пристъп за тази година и общо трети до сега, свеж с слабост, с изтръпване и в краката основно, повече в десния крак и слабостта и изтръпването, когато е станала много нестабилна, с залитане, като е била почти невъзможна самостоятелна, има нужда от придружител или отбора, някаква тип чужда помощ за изгнаване на 20 метра. Тогава в клиниката ние проведохме лечение с кортикостероиди, което е лечението за пристъп на множествена склероза. Предвид давността на заболяването и трите